Днеска съм пак в гората с един мой приятел. Реших да направя няколко опита. Първият е тази запалка, която си правих наскоро от гилза. Изработих си я сам. С нея ще запаля днеска печката с тези разпалки, които са на парафинова основа, тампони с парафинова основа и вазелин. Така че от двете ще демонстрирам как се запалва. Пристъпване. Това е готово. Така. Айде, още едно ще запалим за демонстрация. Това е пропито с вазелин. Също много лесно се паля. Запалката работи чудесно. Ето е самата запалка. Дизайнерска работа. Става да се закача на врат. Само че сенджера сега. Ето, тук се закача на врата. Това е. Така, печката запалихме. Сега пробваме. Това е ново приспособление, още не съм го завършил. За самата печка тук има стойка, която ще бъде изнесена около сантиметър и половина височина, за да може да не ми се опушат канчетата много. Така. Така. Би трябвало да работи добре. Сега. Тук добре. В това канче ще направим една супичка, а на примуса на спирт ще направим един хубав горещ черен чай. Така. Да ви покажа сапа на брадата, който си правих също сам. Брадичката ми е подарък от един приятел.
Тя е мини за велосипеден туризъм и за пешеходен туризъм става. Между другото, днеска я пробвах за пръв път, реже идеално клончета. Това ми е ножа, основния нож, който също може да служи като брадва. И трионче също ми е подарък. Хузварна. Много добър трион. Това му е дължината. Около 20 и няколко сантиметра, предполагам. 20, 21-2. Също чудесен. Така. А тези съм си ги ковал от 0,5 хромникела ламарина сам. Не, че не ги продават в интернет, но реших да си направя пособията сам. Да, това е. Не се вижда пламъка някой път. Не се вижда, дай. На нитрометана, на драгстерите като запалят. Не се вижда. Чакай да сложа ветробрана. Това печка извинила, човек. И нещо, постоянно го апгрейдвам. Това е моя идейка. Да. Пуснах я в YouTube. Клипчета правя, защото имам канал такъв. Да. И вече не знам колко хиляди гледания има. 60 или 100 или хиляди гледания. Как е? Той винаги ще има. Обаче има двама-трима там. Той тази печка не си я правил. Тя е японска. Действително имат сайт, нали, японски такива сгъваеми печки. Много подхожда едната. Дали, то може да има такава идея, но това е... Ти си го изработил. Да, аз си го правих сам. Един месец си играх. Всичко на ръка. Има изгубяеми коли, бе, човек. Примерно дават го на... И въртолет има сгубяеми. Точно. Кажи, че сам си го правиш. Той ти го дава, ти го на част. Ама всичко сам. Всичко сам. Ми давай това ламарин като и то няма въртящи се треещи си части. Как ще запаля с те? Абе, с една клечица те... Няма ли да стане? Запаля се. Запаля се това. То сигурно от вятъра сигурно не може да... Защото... Ветрови, той витрец. Как гори. Тягат как карме. Макси. Така се разпаля, ще гори... Какво става? Интересно. Що гледам, абе, нещо гори там, викам, какво ти е нещо странното? Ето запали се. Това не се вижда въобще. Да, пламък аз. Да. Някой път. Такива спиртни, такова нямат, не се вижда. Имам такива горелки съм си направил. Гори, значи... Гори май. Той е за готвене. А у нея горелка, значи кафе, чай, ако се прави на газов клон за 6 минути, голяма кафеварка, примуса ми го прави за 3. Супер мощен кукис. Малко подаем. Интересно, защото аз сега взимах джип. Така. За малко ще го свалим. Пламъка почти не се вижда на примуса. Сега ще намалим малко огънчето. Добре. Забравих да покажа сам подправки, които съм си правил от... Това са от туби 10 литрови, гърловината и капачката. Това специално е сол, с солничка директно се разси. Имаме други. Това е, например, лют червен пипер, чесън на прах и черен пипер. Тук тези, някои от подправките може да ги използваме при направата на... Днеска взех тирешка супичка, готова. Бързо да стане. И това е за сега. Така.
около 7-8 минутки супичката ще е готова. Един чай има, не го знам какъв е, като сложиш се едно топче, като го сложиш в топла вода в каната. Да. И се разтваря и става като голямо цвете, тъй като цвети му кетара. Аха. И на здраве. Нов член за вело бушкрафта. Да видим дали ще се кефи по-нататък. Чай е готов и вече пием от него. Къде е тук прозрачния? Ето го в бушкрафтърско специално бурканче. Ето и моя съм си го налял в сгъваемата чашка с силиконова дъщица, за да не пари. Чист черен цейлонски чай. Печката на дърва. Между другото забравих да снимам. Супата е готова. След малко ще я хапнем и ние. Бегачките снимай. Бегачките снимам, да. GT 26 сола и RAM 29 солов. Това са нашите коне. Супер супичка. Добра е. Телешка супа се води. На здраве. На здраве. Много е вкусна. Хубаво е сред природата, на чист въздух. Просто усещането е невероятно. Печката се завърши мисията. Ще оставя да догори. Малко да стоплим ръцете, че температурите паднаха, не знам колко градуса стана. Сигурно са вече към 4-5. Е доста хладничко, като седиш на едно място. Валя, къде е глизашата? Хапвай, хапвай. Айде снимай ката. Така, на здраве. На здраве. Как е бушкрафтърската супа? Добре. Като за гладни хора. Нали? Идеално. Ман дети скачихме байра да наваксам. Брутален байер беше, нали? Другия път пак. Другия път по-странно. Абсолютно. Да снимаме чешмичката, която е на около 10 на метра от нас. Тук после ще измия съдинките. Нося си веро с гъбичка. Но това е временния бушлагер. И се надявам, че приятелят днеска доволен. Ще го заребим с бушкрафт изпълнение.
Сега ще измием посудата. Днеска си имам помощник, който снима видеото. Ще я покажа точно как. Ето в тази турбичка се нося мини дъбичка с мини шишенце, което е пълно с зверо. Дай го пауза. Тук може да позасилиш малко. Не, кой знае каква скорост.
Браво!